Здравейте хора, както обещах, и здравейте хора, както обещах, сега се пренасяме веднага в следващият клип. Той ще бъде обаче пък за Clash of Clans. Не за Clash Royale, след като направих два клипа, след като направих два клипа на Clash Royale, сега е време да се пренесем и в Clash of Clans. Малко. Всъщност, готово ли ми е това? Тук имах, да, Wizard Tower ми е готов, мога да си го апгрейдна. Колко още черни капки ми трябват за Barbarian King? Всъщност дали ще мога да направя така, не. Никакъв шанс. Опа, няма много време. Рип батерия, рип мечти. Извинете, ако се чуват някакви странични звукове. Както знаете, Inferno Tower е доста добра карта, както е на Clash Royale. Ми е 4-ти левел и размазва буквално всичко. И както знаете, може би не знаете, новият апдейт сега за... Това стартира след няколко дни и 14 часа. Аз нарочно се слезнах надолу с победите. Сега не мога да се кача нагоре. Гадост. Сега ще атакна някой. И като цяло искам след това да покажа първият в клана. Защото се заслужава да се види. Това приятел, дали мога да го взема? Като гледам, това са на първи лево оръжията някой. Обаче Bomb Tower тук добре се борижил. Дали да пробвам? Осми танхала. Има добри капки. Извинете за страничните звуци, 1000 пъти го казах, но не. Не, братче. Така, добре е, Рип Bomb Tower, Рип Barbarian King. Сега спавам другите бойни и чакам гигантите. Опа! И всичките барбарани, арчери и уизарди да си свършат работата, след като Barbarian King ми рипна. И заради рипването на Barbarian King, може би следващата атак ще е или в другото клипче, което ще е веднага след това, или пък след в края на клипа. Но, както виждате, тук ще хилна и тия бойни единици, защото трябва ми великаните няма да могат сами да се справят с всичко това. Но, както виждате, Wizard Tower, тук Wizard Tower трябва да бъде убит преди да дойдат бойните единици, иначе ще стане лошо и за тях. Но всъщност той се е насочил само към един великан, който не ме притеснява. И Wizard Tower е мъртъв, 99% и 3 звезди му вземам на този. Браво на мен. Колко само се надъхвам сам. Всъщност след 4 дена, 4 старт бонус, мале, след 4 дена стартира това. И мисля, че тук вижда и за балоните. Мисля, че тогава много ще ми хора ще ме атакуват и ще мога да се дефенсна. Но до 4 дена те ще мислят как да си оправят армията. Мога ли си ухилна? Мога, но не ми се дават. Ако стане за един джем, може да го направя. Тук виждате, чакай, армията не трябва ли ми е това? Спавам просто уизърти. Така, и сега искам през това време да ви покажа първият в клана. Той е доста силен. Не, той е паднал. Но забележете съм. Опа. Моя клан. Вижте само колко е донейтвал вторият. Вижте. Той, ако е онлайн, няма да остане човек без донейт.
Също лъжи за ето този приятел. Сега ще поискаме донейт и ще се надяваме да ни дадат да са онлайн тези двамата, за да получиме донейт. И през това време искаме да видим ето тази атака. И интересен факт е, че аз първи станах от нашия клас в Голд лигата. Влезнах първи в бах ти Хога Райдър, човек. Това нямаше смисъл да си хаби така Хога. Без това той няма повече хогове, май. Мале, тук на масак всичко става. Експлорър, що стреля по... Чакай малко. Това е интересно. Експлорър му... Свали балони. Всяко ми каже, че и балони сваля. Мале. Не, беше ми интересно дали ще свали балоните. Шо ми убихте то кефа, е? Ти не си ми шефа, не ми убивай кефа, да не станем на къл. Добре, чакай малко. Вау, той ми наколял му. Не ми така злева. Помп тауъра там няма какво да направи. Бейби Драгон на рип. Но всъщност този нов апдейт с драгоните е добре. И в Clash Royale ще дойде хилърката. Много интерес. Много ще се надяваме да я видим след 1-2 седмици в нашите... Оля, това е живо още. Ще се надяваме след 1-2 седмици някъде да я видим в нашите декове. И като говорим за декове, давайте ми съвети, давайте планове как да си поправя дека или подобно. Защото просто аз иначе няма да мога да се правя дека и да. Ексбора, майко, колко демидж пие. Ексбора, човек. Той всъщност се е отказал. Отказал ли се или... Отказал се, май. Да, отказал се. Не, че му е свършило времето. Не, убили са го. Ма как Ексбора? Високите единици. Това ми е интересно. Помня, че имаше някакъв глич, дето Ексбол разстреляше по балоните. Тук ще се излагам сега, това няма да ми е такова. И аз преди няколко дена вдигнах Танхол. Той е Танхол. 8. 9 Танхол. Оле, и това е Ексболъра. Това е интересно. Ексболъра го чакам от доста време, но тук те дават Archer Tower, но не дават Кенан. Нали си казваш Кенан, бе, хей. Туфлекатка. Туфлекцека. Дават и Мортър, но виждате колко време ми остават 3 минути. И още 3, докато намеря съперник. Дали да го хилна? Не, няма да го хилна, но мога да... Също искам така да ви Чакай нещо. Димо. Не, няма да му дам, си изхъби армията. Тя дори не ми е готова армията. Той има 3 минути, се прави точно. Помярка си. И искам да ви покажа клан Лара, който е в разгара си. То как се... Оле, на ангел съм взели една звезда. Виждате, 10-тият са го атакували, но нищо. Искаме да видим реплея. Тук вече го забързаме. Сякаш в този клип няма да мога... Тук нямаше смисъл в тази атака. Защо за Бога наспами всичките си? Той хубав донейт има. Няма... Тук този лар ми се струва, че няма да го вземем. И също искам да видим сега как вървят ларовете в клана само. Така. Някой епизод мога да покажа или как си правя базата, или да направя нова. Къде беше това? Как беше де? Сега се излагам тук. Ето го. Ето го. Спокойно знам. Виждате тук доста загуби. Мале. И както знаете, ако лайквате клиповете и се абонирате, може да се опитам да се направя собствен клан, където и вие да дойдете и всеки го правя Елдер, а първият ще е Ко Елдер.
Дори може да стане по-вип от мен. Зависим. Не, ще зори хаос. Хаос ще зори. Златото т.е. не ми си го апгрейдна. 23 часа, тук ми остава 19 часа и същото за Clash Royale ми остават още един ден за клан честа и трябва да ми го напомням, защото знаете, не искам да изпуснем клан честа. Поне на първия левел да го отвориме, защото първи и втори левел да го отвориме, защото сега все пак това е клан чест, не трябва да го изпускаме. Аз им чувствам, че фарме най-много за него. Остава още малко време и Барбарен Кинга и армията ще са ми готови. Както виждате, на мен целта ми беше да си оправя мините на 10 левел. Повечето са на 10 имена на 8. Не мините, а елексир коледжа. Тук виждате на масак стават, ако някой минал там. И аз всъщност да видим някой такова ли ме. Да, тук иска да падна нарочно с арената. Тук искам да видите този реплей. Виждате, не се е справил. Виждате сам с каква армия говориме. И Дима и две хилърки. Добре, бързо. Всъщност, след това ще, защото им 5% батерия, не го прецених, след тази атака, която вече свършва, ще приключа епизода и след това ще снимам другият. И да, това беше от този епизод. Благодаря.